И здравейте на всички, които ми гледат. Днес ще направя един бърз клип, защото ще почна да снимам вече с Fraps. Както знаете, имам нова игра на интернет. У Minecraft Premium сервера Hypixel Mineplex може да снимам. И у CubeCraft там ще играя Eglass. Когато играя Eglass, може да играя с World of 8. Има един приятел на име Quest&Fire, той е профилип, с него сме играли Eglass, но той няма премиум. Ние сме играли в PikaCraft и там сме касали много. Там съм бил със своя 110, вече съм със своя 110, някой може да ме виждал само с Слай името, само с Слай 110. Нямаше BG, пък на новия ми скин скупен тега има BG и това е добре, защото какво да кажа, че е добре, не знам, хора ще им видите отзад това, аз покажа, може да им видите скина в нова скин, ако в Minecraft скинс го няма, не знам, нещо се е бъгнало и го търсете в нова скин. И хора, и това ще бъде края, хора, и чао!